Ето е красотата на планината, на Алпите, по пътя за Запад. Ето пак тунел. След тунела излизам тук. Планината. Красота, красота и красота. Синя местенца. Пейзаж от просто красивата планина. Halt auf Benach. Schanz vermeide Sündurande. Слушай ни ромаш език. Три езика говорят на три езика едновременно. Красота, много красиво место. Всякъде е красиво. Супер красота. О, ля-ля. Ето ръкички, басейни. Тук има развъдници на пастърва. Ей, къде са развъдниците на пастърва? Супер. Тук е едно малко градче, селце. Тук са строителни площадки. Супер. Супер красота. Ето така изглежда участъка от Цюрих за Сан Морец. Последните 30-40 км.